Точно тъй, браво! Габи, навиди главичката. Така. Лек. Браво! Айде, Клякай. Клякай, мамо. Стефани, клекнала. Ма ти трябва да се изчакат. Ти тръгват всички заедно. Изчаквайте малко. Бие по... Телко, трябва да прескачаш. Давай. Още нагоре. Тука. Клякай. И клякаш. Не, Христи, върни се на мястото си. Клякаш. Дай не прескача. Калина, прескачай, не се преструвай. Прескачай. Така. Браво, скакалец. Давай, Ванко. Давай. То здрепчо и ти трудно и него. Настилаз беше най-трудно. Клякай. Мама место идва, давай. Давай, бързо. Мама место, бягай. Давай. Стефани! Хайде, наведи бързо. Хайде, тя мъжката. Давай, компромати.